Bonjour, comment ça va? Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео ще бъде адски специално за мен, понеже се намираме в Париж. Който ме следи от по-отдавна знае, че Париж е буквално любимия ми град. В този ред на мисли това видео ще бъде влог от нашето пътуване тук в Париж. Под нашето пътуване визирам това на сестра ми и на моя приятел, защото тук сме тримата. Тази година ставам на 26 и реших да отпразнувам рождения си ден по най-възможно добрия начин. Ако знаете само от колко много време искам да дойда тук в Париж. Последно го посетих през 2019 и от тогава адски много ми липсва. Затова си казах, че вече е време да осъществя тази мисия, защото то буквално си се превърна в мечта последните около 6 години. Между другото, ако не сте гледали влога ми от 2019 от Париж, може сега да го направите. Разбира се, след като изгледате този влог. Тази година за мен е изключително специална, поради неща, които ми се случват в личен план, много мили и хубави. Затова нямаше как и точно този рожден ден да не го отпразнувам в любимия ми град. Сестра ми вече е идвала тук в Париж 2 пъти, както и аз, но новото е за моя приятел, който е тук за първи път. А между другото, сега минаваме точно покрай Триумфалната арка. Сега ще ви я покажа. Ето, вижда се съвсем леко. Имаме я планирана в списъка с забележителности за следващите дни. Хотелът ни има много яка гледка към Айфеловата кула. Специално търсих хотел, който да може да отговори на тези критерии и разбира се да не е 100 000 лева за тези 5-6 нощувки. Защото, повярвайте ми, има и такива. Уникални са. Пожелавам си го някой ден. Извинявам се, ако малко хаотично говоря, но просто съм адски щастлива, че съм тук. В момента се намираме на Шанзелизе. Между другото да уточна, че днес е 7 май. Моя рожден ден е на 10. Искам да те питам ти как се чувстваш в Париж и как се чувстваш, че си тук с мен и с Валю. Ами хора, аз съм много развълнувана. Ще се наснимаме, всичко ще си е перфектно, ще се наядеме много. Все още не мога да повярвам, че съм тук, честно казано, понеже, ако не знаете, тази година съм 12-ти клас и в момента изпускам последните дни от училището, за което ми е малко гузно, но Париж един път. Искам да ви се оплача, че когато поканих сестра ми на това пътуване, имаше така един период, в който тя буквално ми каза: ами аз май предпочитам да си ходя на училище, защото ми е носталгично, тъжна съм. Все още ми е носталгично. Но аз си казах, сестра ти веднъж става на 26 и не се знае кога пак ще може да те заведе в Париж. Другата година в Ню Йорк. Да. Бързо се взе решението да дойде и тя. Сега сме решили да отидем до любимия ресторант на Ким Кардашиан тук в Париж, Ферди, в който ще дегустираме най-любимите й бургери. Направила съм резервация, не знам дали ще успеем да влезем, тъй като беше чрез SMS самата резервация и нямам представа дали е потвърдена. И в 11 вечерта сме на Cruising Cola по Сена. И хора, разочарованието на деня затворено е. Честно не знам какво точно се е объркало, защото в Google Maps абсолютно нищо не пише, че ще бъде затворено. Питах да позвъна и на този номер, който виждате. Резервирах чрез SMS, но явно не било писано да ядеме от бургерите на Ким Кардашиан. Въпреки това ви показвам и как изглежда, като ще оставя тук такива папарашки снимки, които бях открила наскоро. Търсим ново попадение, щом няма да е Ферди. Ето хора да покажа, че пише, че е отворено. Чувствам се супер излъгана. Мисля, че сестра ми е още по-разочарована, обаче не си го признава. Хора, искам да ви кажа, че положението е скандално, тъй като обиколихме доста места, но почти всички заведения са затворени. Не знам каква е причината. 7:46 е и това италианско заведение, на което сме седали сега, беше едно от отворените. И си викаме това е да дойдем във Франция и да ядем италианска кухня. Аз и Варо си поръчахме пица маргарита, а за сестра ми лазаня. Ето показвам и обстановката каква е. Искам само да забележите аутфита на сестра ми, колко е яка, грима, всичко. Хора като принцеса, е смисъл... Не, наистина. Днешната ти визия е страхотна. Не знам за следващите какво си подготвила, но днес много се постара. Така е. Айде на здраве. И всъщност още един факт, не помня дали го бях споменала в миналото ми видео, мисля, че да, но ако не сте разбрали, неговото име е италианско, така че където и да сме, Италия винаги ще бъде с нас, както и в този случай. Валентино е едно много хубаво италианско име. За първи път ще хапвам подобен тип пица маргарита. На сестра ми е още горещо. Ето и нейната салатка. Валю яде абсолютно същата пица като мен, той също има лазаня. Дойде и десерта в ето това бурканче, шоколадов мус си поръчах. Нека тестваме заедно. Определено 10 от 10. Искам да ви покажа нещо интересно и за всички любители на La Durée. Тук всъщност е отворен първия бутик, ако мога така да се изразя, тъй като тук пише Sa Première Boutique.
Надявам се, че правилно го казвам, тъй като не съм практикувала френски от супер много време. Пише, че тук, на тази улица, през 1862 година, Луи Ерне Ладюре отвори своя първи бутик. Първото Ладюре е всъщност ето тук. Та-да! Айфеловата кола! Не знам дали има друг човек като мен, който толкова много да я обича, хора. Аз я обожавам, нямам търпение да отидем, да я погледам отблизо. Много ми липсва. А само от тук, като я гледам, ми е толкова хубаво. Ще разплача. Някой ми се смее май. Да. В момента се намираме на Place de la Concorde. Кажете ми, бъркам ли се или това беше фонтана, в който Анди от Дяволът носи Прада изхвърля телефона си, за който е гледал Дяволът носи Прада. Ако не сте го гледали, гледайте го. Много е хубав този филм. Ако сте в Париж, задължително този площад го добавете към списъка за посещения. В центъра се издига древният луксорски обелиск на над 3000 години, подарен от Египет, заобиколен от красиви фонтани, които блестят под светлините на града. А да не говорим и за невероятната гледка. Отиваме на круизен кораб, но ако не бяхме, със сигурност щяхме да седнем в това заведение. Изглежда много яко. Ние току-що се качихме на круизния кораб и искам да ви покажа само гледката. Уху! Ето това виждаме в момента. Аз и светкащата Айфелова кула и качулката ми. Този момент просто трябваше да се увековечи. Айде, потегляме и ние. Бавно, но славно. Хора, това беше най-инфлуенсърския експириенс ever. Опитах се да си направя толкова много снимки и клипчета. Най-хубава такова, точно като минахме покрай нея. После трябваше да направя на Ана Мария, на Валю, на всички. Така че не успях да ви влогна, но все пак сега малко да видите колко е красиво. И да, седя с качулка, защото замръзваме и малко се притеснявам да ви влогвам, тъй като не искам да развалям експириенса на другите хора. Така че съвсем кратко включване. И като за добре дошли в Париж, чаша червено вино. Чин-чин! На здраве и на вас, приятели! Ана Мария си е взела старата камера на нашите и прави ретро кадри. Прибираме се към хотела и това е нашата гледка в момента. Не знам за кой път ви показвам Айфеловата кула. За мен изобщо не е купче на желязо, както някои хора казват. За мен това е едно огромно бижу, което Париж притежава. Между другото, днес е провел матч между ПСЖ и Арсенал и ПСЖ са спечели. И показвам ви каква е обстановката. Всички тук са в еуфория. Гледайте как се качват по колите. Бонжур! Здравейте в ден 2. Днес сме 8 май и сме се запътили към Помпиду. Тъй като разбрахме, че от това лято до 2300 ще бъде затворен за посещение, затова сега е единствения момент ние да го видим. Решихме да отидем с метрото и искам да ви покажа как изглежда то. Първата ни спирка за днес е центъра Помпиду, като това е най-шантавата сграда тук в Париж. Отвън прилича на космически кораб, а отвътре крие изкуство, което или ще ви вдъхнови, или ще ви обърка тотално. Мястото, където архитектите са си казали, ако сложим всичко наобратно, дали ще се брои за изкуство? Определено е минало, Париж го е приел. Навсякъде цари изкуство. Хайде да разберем повече. Оказа се, че не е бил там входа, тук е. Хора, вижте как изглежда гардеробната, буквално седнал съм в някакъв трезор, много яко. Оставихме си багажа и първото нещо, което направихме е да дойдем на по кафенце. Аз си взех капучино, сестра ми лате. Искам да похваля кафенцето тук в Помпиду, значи взех си хот-дог. Давам от 10 от 10, много ми харесва, много е вкусен, така че ако идвате задължително се отбийте. Много съм доволна и от капучиното, страхотен аромат. Искам в момента да ви кажа, че Гери е много хубава, много е красива, много я обичам. Едно от нещата, които харесвам тук, са тези супер забавни ескалатори, които се движат по фасадата като прозрачна тръба, издигаща се над целия град. Бонжур, Айфелова кула! Пак се виждаме! В далечината се вижда и Сакрекьор. Помпиду е музей на модерното и съвременното изкуство, един от най-големите в Европа. А ние оцелихме изложба, посветена на цветнокожите творци във Франция – Пари Нуар. Много силна, цветна и емоционална. Тя проследява присъствието и влиянието им във Франция от 50-те години до 2000-та година и представя 150 творци от Африка, Америка и Карибите, чието произведения често никога не са били показвани във Франция. Помпиду отдава сцена на гласове, които десетилетия са били пренебрегвани в историята на изкуството, като начин да се напише тя наново, по-честно и по-пълно. Не мога да не ви призная, че моето любимо място тук са арт-инсталациите, които казват нещо за обществото, за идентичността, за света, в който живеем. Изкуството тук не просто стои на стената.
то те кара да се замислиш и да се усмихнеш. И честно казано, това място е задължително, ако обичате изкуството или просто искате да видите Париж по един по-различен креативен начин. Вижте кой ми държи чантата. Кой е истинският пазител на моята чанта? След Помпиду дойдохме направо на Лувъра, хора. Но тъй като вече сме влизали аз и сестра ми, решихме само да го видим отвън. Преди няколко дни гледах и за билети, нямаше, така че ще се задоволим само с ето тази гледка. Ето даже зад мен може да видите фотосесия на една булка. Сега ще ви оставя да се полюбувате и вие на Лувъра. Въпросът на деня. Хора, гледали ли сте Емили в Париж? Ако сте го гледали, напишете ми в коментарите, знаете ли кое е точно това място? Давам ви 3 секунди да коментирате. 1, 2, 3. Край. Верният отговор е офисът на Емили, мястото, където тя работи. Да, точно така. Намираме се точно пред офиса Савуар, а по-късно и агенция Грато. Честно казано ми е много странно, че съм на мястото, където всъщност са снимали този сериал. Аз го обожавам. Ако все още не сте гледали Емили в Париж, задължително го гледайте. В момента даже мисля, че снимат 5-ти сезон, ако не се бъркам, в Италия, Рим. За тези от вас, които се чудят какъв е адреса и искат да дойдат тук, ето, показвам ви го. И точно срещу него се намира Пале Роял. На няма и минута пеша. Тук е просто една битка за снимки. Хора, не мога да повярвам, но открих и пейката, на която Минди и Емили се запознават. Точно в сезон 1. Валю каза, че ето така трябва да изглежда кадъра. Хора, искам да ви кажа, че с Валя открихме много интересен факт. Всъщност, в самия епизод Емили седи на тази пейка със сигурност, защото сега си пуснах епизод 1, но най-вероятно ето тази дъска, която Валя преди малко опипаше, е била обърната. Защото от нейната страна виждаме ето този надпис. Просто са я обърнали по някакъв начин, защото не мисля, че са местили пейката. Струва ми се нелогично. Виждам някакъв болт, който държи дъската и просто са запечатали дупката с силикон. Лили Колинс ни донесе късмет и ни изпрати ето тази калинка. Отиваме към Триумфалната арка и решихме да си вземем метрото и искам да ви покажа ето този снакс. Мини стикчета, които са брутални. За съжаление не успяхме да отидем до Триумфалната арка, тъй като навсякъде беше затворено и трябваше да заобикаляме. И съвсем случайно се озовахме до нашия хотел и решихме просто да седнем в едно много сладко заведение. Казва се Le Bello Paris. Тук е 10:30. Поръчахме си ригатони с страчатела, цезар салата. Валя имаше същото като моите, обаче той вече си го изяде, докато ние се наснимаме с сестра ми. Днес стартираме с красивото местенце Сакре-Кьор. Приближавам ви, за да видите колко много хора има ето там. Ето я и гледката. Преди малко бяхме ето там долу. Не успяхме да отидем заедно на концерта на Ед Ширан, но ето концерт на Ед Ширан в Париж пред Сакре-Кьор. За спомен какво си взехме за нашия дом. Познайте къде отиваме ние. Ето там, където е опашката, защото сестра ми откри тази фотобудка от TikTok и решихме да се снимаме. Тук се получават снимките. Сестра ми е истинска късметлийка. Точно след нея нещо се случи с машината и тя спря да работи. Стояхме 20 минути да чакаме човека да оправи машината и точно преди малко той ни каза, ами не знам кога тя ще бъде готова, може да отнеме повече от час, така че ако искате, пробвайте да се върнете малко по-късно. Ние по-късно няма да се върнем. Продължихме с кафе Пли, едно от най-уникалните места, на които съм била в Париж. С сестра ми го открихме от TikTok и веднага решихме да отидем. Освен, че можеш да си вземеш нещо за пиене, тук можеш да направиш нещо много по-специално, да напишеш писмо до бъдещето ти аз. Да, абсолютно правилно чухте. Имаш 3 опции. Писмо, което ще получиш след 1 година, след 5 години или след 20. Те ти дават абсолютно всичко. Хартия, пликове, стикери, химикалки. Докато пишех моето писмо, на няколко пъти очите ми се насълзяваха, просто осъзнавах колко много неща ще се променят след 5 години и колко различно всичко около мен може да бъде, когато това писмо пристигне. Честно, това е едно от най-емоционалните и готини неща, които можеш да преживееш в Париж. Задължително го посетете. Ох, не мога да повярвам, че това писмо ще го получа чак след 5 години. Това с писмата наистина е страхотна идея. Много се радвам, че сестра ми видя този TikTok. Да.
бърз транзишън пред дома на Емили. Отново съм на локация, която са снимали в сериала. Това е нейния дом. Даже някой излиза в точния момент. И ето там се намира ресторанта на Габриел. В действителност той се казва Тера Нера и се води италиански ресторант. Ето показвам ресторанта. И ето го и дома на Емили. Даже сега забелязах, че ето там горе пише Шеф Габриел. Продължавам с интересните факти. Ето там беше ресторанта. А точно тук е Пантеона, факултета по право. И ако не се бъркам, това е кметството, но не съм много сигурна. Може би пише кметство на 5-ти арондисмон. Къде е? Добро утро! 10 май, моя рожден ден. Знам, че вчера изобщо не съм се включвала и сега ще ви кажа какво се случи. След Емили в Париж локациите решихме да хапнем и да се приберем, да си отпочинем, да съберем сили, защото днес е моя рожден ден и имаме много интересна програма. Ще сме в района на Айфеловата кула, а след това в 8:30 имаме резервация за един много готин ресторант. Вече съм на 26, чувството е същото като и на 25, но определено се чувствам така по-мъдра, по-вярваща в себе си и знам, че всичко най-хубаво ми предстои. Вчера успяхме да прекараме време заедно, беше много емоционално. Сега ще ви покажа и какъв подарък получих. Взели съм и ето това бебче, което искам от супер много време. Не знам как успяха да го скрият. Едно много емоционално писмо, много красиво пожелание от сестра ми, което се състои в 2 листа А4 формат. Много се вълнувам, много се радвам, много съм щастлива, особено стаята ни е прекрасна, целият престой е прекрасен. Нямам думи, просто както казах в самото начало на влога, че нямам думи просто да опиша какво чувствам, защото то е микс от много красиви положителни емоции, които просто не могат да се опишат с една дума, едно изречение или нещо подобно. Сложила съм си една малко по-официална рокля и откраднах ето това от сестра ми. Излизаме навън, днес ще се качим и на Айфеловата кула и вечерта да се оправим за ресторанта. Седнахме на едно заведение с частична гледка към Айфеловата кула. Искам да ви покажа какво си взехме. Капучино, еспресо, 3 чаши вино и фрапе за сестра ми. Дойде и хапването, така че само мога да кажа на всички бон апети! Здравейте хора! Включвам се и аз малко в този влог. Пожелавам на Гери да пътува много, да обиколи още повече страни, да пътуваме заедно до Америка. Също така и пожелавам да продължава да се развива в работата си и разбира се да продължава да ви радва с още повече влогове, както и много да радва и мен, да ми взима готини неща и много да ме обича, без да ми се кара и да не ми дава дрехите си. И пожелавам и много и да е здрава и щастлива. В момента чакаме за да се качим на Айфеловата кула и адски много се вълнувам. Ето това е опашката за Айфеловата кула. Може да видите зад мен какво се случва. Ние нямаме резервирани билети, така че сме принудени да чакаме на тази опашка. Става все по-топло, смених си аутфита. Искам да похваля сестра ми също, защото преди малко дойдоха едни хора до нас да питат за помощ. Говореха испански и за радост сестра ми, която е учила испански от 9 до 12 клас, успя да ги разбере перфектно. Говориха си. Тъй като исках да отпразнувам рождения си ден в по-изискан ресторант, който задължително да има гледка към Айфеловата кула, изборът беше доста труден. В Париж има толкова много красиви места, но накрая реших, че искам нещо наистина специално и така попаднах на Les Ombres. Ресторанта се намира на покрива на музея Quai Branly и гледката оттам просто е нереална. Айфеловата кула буквално се извисява точно пред теб. Всяко ястие изглежда като малък шедьовър, а атмосферата е толкова спокойна и романтична. Беше една от онези вечери, в които просто искаш да спреш времето.
място. Хубава храна, красива гледка и любимите хора. Определено един от най-красивите начини да отпразнувам рождения си ден и спомен, който ще пазя дълго. Бонжур, 11 май. Сега сме седнали в градините Тюилери. Излезнахме преди около час, времето е страхотно, много е топло. По пътя успях да си взема френски макарони, знаете, че много ги обичам. Имаше магазинче на Пиер Ерме и си взех 4 макарона. Никога не съм ги пробвала и ми беше адски интересно да видя какъв вкус имат и дали са по-добри от Ладюре. Ето ги тук в тази турбичка. Те са конкуренция, със сигурност ще си взема и Ладюре, така че ще мога да пробвам и да кажа кои ми харесват повече. Взех си и шоколад. И макароните са в ето тази сладка кутийка, в която се влюбих на момента и си казах, искам точно нея. Вчера се изкарахме много готино. Ядохме, пихме и се веселихме, обобщено казано. След това се прибрахме и направо си легнахме, тъй като вече беше станало късно, бяхме изморени и днес спахме малко повече, тъй като сякаш имахме нужда да презаредим. За днес програмата е лежерна, но има нещо много вълнуващо. До вечера сме на Мулен Руж шоу. Вълнуващо ми е, интересно ми е, нямам търпение да видя какво е. 11 часа ни е представлението. Вчера закъсняхме за ресторанта. Надявам се, че днес няма да направим тази грешка и ще сме по-бързи. Но определено, когато има две момичета в компанията, нещата стават по-бавно. Чудихме се между Мулен Руж и Дисниленд, но преценихме, че по-скоро ще заложим на Мулен Руж. Отидохме и до едно от най-емблематичните кафенета в Париж, Кафе Дю Флeur, за да пробваме известния им горещ чоколад със сметана. От десетилетия тук идват артисти, писатели и мечтатели, за да пият кафе и просто да наблюдават града. Атмосферата е толкова автентична, старинна, парижка, с този класически вайб, който сякаш ще връща назад във времето. Както казах по-рано, нямаше как да не се отбия и до Ладюре, все пак говорим за най-емблематичното място за макарони в Париж. Вътре е като сладка приказка, пастелни цветове, аромат на ванилия и витрини, които не може да подминеш. И да, макароните си заслужават всяка калория. Не мога да преценя кои ми харесаха повече спрямо Пиер Ерме. Винаги ми е било мечта да отида на шоу в Мулен Руж и тъй като това пътуване, както вече знаете, до Париж беше по-специално, решихме да си направим подарък и да го отпразнуваме с този невероятен спектакъл. Честно, не знам как да го опиша, вътре е магия. Музика, танцори, костюми, пера, светлини, всичко е като филм, но наживо. За съжаление, няма кадри от самото шоу, защото снимането е забранено, но усещането, то си остава. Енергията, атмосферата, самия дух на Париж просто е незабравимо. Последния ден в Париж. Станахме рано, оставихме багажа в хотела и решихме да обядваме в едно малко заведение съвсем наблизо, разбира се, с гледка към Айфеловата кула. Всички бяхме много тъжни, защото пътуването свършва, но точно тогава си дадох сметка колко невероятни дни си имахме. Париж винаги ме е карал да се чувствам вдъхновена, някак по-жива и, както знаем, всяко красиво нещо си има своя край. Но и точно в това е магията. Да си тръгнеш с усмивка и с обещанието, че един ден ще се върнеш пак.